Ох! Друг път няма да пия. Вече не съм на 70 години и трябва да внимавам. Глава камбана. Какво имаше в тая водка, старчок? Ей! Какво правиш с плегото ми? Веднага се разкарай! Какво стана с нощи? Кога си отиде Чарли Шин? Мисля, че го прибравя ченгетата. Нали го хапа бай Колю? Какво става тук? Събрание на входа ли има? Това е интересно. Я кажи къде го ухапа и защо? Ами дъртия му взе бутилката с уискито. Голяма грешка. И какво? И какво? Ами Колю таман се обърна и оня го хапа за... Може ли малко тишина, моля? Опитвам се да заспя. Майко мила, спал съм до извънземен. Да. Замисли се. Но можеше да бъде и по-зле. Пичове, с нощ е бил егати и купона. Разбра ли сега защо се представям за бай Колю? Да, естествено, да не съм тъп. Защо? Защото иначе си голям урод и можеш да оплажеш някой. Вече прекали! Сега ще видиш ти, гадино такава! Престанете веднага! Ба, Джоре, как можа да го обидиш така? Аутър може да е грозен, но е чаровен. И теб ще спукам от бой! Ще размаш ли дома ви? Някой звъни. Чувам. Май си сменил звънеца. Сега са птички. Иди да отвориш. Не мога. Стар съм. Нали ти казах вече? Ако не отвориш, ще кажа на комшийката кой краде белето. Беше с научни цели изнудвач такъв. Разбира се. Ще провериш и кой звъни. Добре, отивам. Здравей, Садоранке! С какво мога да ти помогна? Привет, казвам се Тери Каракинова и предлагам най-добрата козметика в цяла Източна Европа. На мен не ми е нужна козметика, захарче. Аз съм естествено красив. Не бихте ли искали да имате хубава и буйна черна къдрава коса? Звучи добре. Ще си пасва с красивите ми сини очи. Но очите ви не са сини. Сини са, бейби. Повярвай ми. Просто ги гледаш под грешен ъгъл. Вярно, вярно. Но освен това мога да премахна и всичките ви бръчки. Но аз нямам бръчки. А и да има малко, те почти не се забелязват. Да, от самолет не се виждат. Какво? Как смееш да ми говориш така?
Ще ме отделите ли 5 минутки? Ще получите и безплатни мостри. Що не каза по-рано? Аз много обичам да ям мостри. Влизай! Ето, това е най-хитовият ни продукт. Нарича се Бръчко Стоп. Колко струва? Парите не са нищо пред красотата. Дай ми да пробвам. Господинът е прав. Заповядайте, нанесете тънък слой. Не толкова много, слага се по съвсем малко. Опъна ли ми се кожата вече? О, много бързате. Ефект ще видите чак след 3 седмици. Ама че тъпа козметика! Аз искам бързи резултати. Мога да ви предложа инжекция с китайски ботокс срещу 500 лева. Случайно нося една в чантата си. Давай да действаме. Нещо ми става. Сърби. О, не. Пак ли? И тази ще припадне като психоложката. Она е русата ли? Да. Омръзна ми да припадат разни мацки в хола ми. Свали тигана. Нека поговорим първо. Пощади го! Той е мой приятел! Ах ти гадна мръсна! Ах ти малък жабок! Стой долу, че ще те изхвърля през терасата. Хей! Закачаш се с грешния човек, маце. Време е да си платиш. Нали те предупредих да си стоиш долу? Никой не заповядва на алта. Тая кукумявка направо ни разби. Отдавна не ме бяха били така. Болят ме бъбреците. Това момиче ме се сипа. Друг път не искам да пускате непознати вкъщи. Колкото и да са секси. Аха. Ясно. Добре, ще дойде негодник. Кой беше? Тясната ръка на генерал Зорг. Държа се грубо с мен. Кой е той? Полковник Проскети. И какво иска? Иска да се видим в дружба след 2 часа. Това е капан. Не дай да ходиш. На това разчитам. Твърде опасно е. Не можеш да го победиш сам. Ще взема агент Лисичков и австралиец с мен. О, не! Тогава сериозно си го загазил, човече. Не се тревожете за мен. Аз съм като Брус Уилис. Плешив ли? Не, умирам трудно. Пожелай ми успех, Пуфи! Ще ми е нужен! Не влизай сам! Позволи ми да дойда с теб. Не!
Това е нещо, което трябва да направя сам. Ако до 10 минути не се върнеш, влизам и аз. Добре, но първо иди да купиш лимонада, че ожеднях. Здравейте! Може ли да си платим малко? Как влязахте тук? Имам високотехнологичен робот-пазач и свирепа секретарка. Да бе, китайски букук. Много е смотан. Ще извикам полиция, моля ви, вървете си. Доктор Георгиев, нуждая се от помощта ви. Съжалявам, аз съм пластичен хирург, не магиосник. Какво имате предвид? Колкото и пъти да ви оперирам, няма как да станете красив. Аз съм си красив. Печелил съм конкурси за красота и то многократно. Тогава какво искате от мен? Докторе, предстои марсианска атака. Трябва да ми помогнете да спасим Земята. А защо да ви помагам? Защото и вие харесвате тази планета колкото и аз. А може би и повече. И не бихте искали тя да изчезне. Не разбирам. Не се преструвайте, докторе. Много добре знам, че сте пришелец от Меркурий. Вие сте президент на Меркурианската общност за района на София и Пазарджик. И имате много силни позиции. Със сигурност може да ми съдействате. Ние сме мирен народ. Много трудно ще убеда меркурианците да се бият. Дрън. Мирна раса, друг път. Я без такива номера. Поговорете с вашите хора. Вярвам, че ще се отзоват. Добре де, ще се опитам да реша проблема ви. Чудесно! Знаех си, че мога да разчитам на вас. С нещо друго да мога да ви помогна? Да, разбира се. Ще ми позволите ли да изям някои от вашите рибки? Изглеждат страшно вкусни. Хубава работа, марсианска. Срещаме се отново? Доста си устарял и погрознял, Алта. Очевидно ти не си се променил изобщо. Арогантен цървул такъв. Играта свърши, старчок. Време е да си вървим. Не разбирам за какво говориш. Ти си предател и ще бъдеш наказан подобаващо. Няма да ви позволя да унищожите Земята. Тя е моят нов дом. Не трябваше да те пускаме да гледаш Аватар. Изчезвайте веднага, че лошо ви се пише. Ще броя до 10. Не си играй с мен, дядка. Веднага идваш с мен на Марс. Остави ме, бей! Направо ще те размажа. Пусни го, гад мръсна грозна, той ми е приятел. Остави Алтър или ще ти се случи случка. По-добре го послушай. Човека е професионалист, не се шегува. Така, малко уважение. Все пак аз съм ходил на космически мисии, докато ти все още си стоял прав под масата. Прав си. Ти не беше ли съученик на дядо ми? Слушай, ако си тръгнете веднага, няма да те шамаросам. Уф, мръзна ми. Момчета, хванете ги. Бягайте! Бягайте! Излез. Не мога да чакам цял ден. Момчета, трябва да се предам. Няма друг начин. Не дей, ще измислим нещо. Надявам се някой ден да се видим отново. Не, това е единственият изход. С Богом, браточки. И бъдете послушни. Радвам се, че се вразуми. За жалост президентът ти иска жив. Хей!
Я вижте, извънземно. Хитро. Много хитро. Но не си мисли, че си се отървал. Предай на шефа, че ще се бия до последно. Другия път няма да ти се размине. Невероятно! Ти си българския Клинт Иствуд. И какво правим сега? Не знам за вас, но аз се прибирам вкъщи. Гладен съм като вълк. Oh no!